Връщайки се от града, огладня. И видя край пътя една смоковница, отиде при нея и като не намери нищо на нея, освен едни листа, каза й: «Занапред да няма вече плод от тебе, вовеки». И смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това, учениците се почудиха и казаха: «Как тъй веднага изсъхна смоковницата?» А Исус им отговори и рече: «Истина ви казвам, ако имате вяра и не се усъмните, не само това, що бе извършено със смоковницата, ще извършите, но ако и на тая планина кажете: „Дигни се и се хвърли в морето“, ще бъде. И всичко, що поискате в молитва с вяра, ще получите». И каза тая притча: някой си имаше в лозето си посадена смоковница и дойде да търси на нея плод, но не намери. И рече на лозаря: ето, 3 години дохождам да търся плод на тая смоковница и не намирам. Отсечи я, защо само да изтощава земята? Но той му отговори и рече: господарю, остави я и тая година, докато я окопая и насипе стор. И ако даде плод, добре, ако ли пък не, на следната година ще отсечеш. И влезе Иисус в Божия храм, изпъди всички продавачи и купувачи в храма, прекатури масите на менячите и пейките на гълъбопродавците, и казваше им: писано е, домът ми дом за молитва ще се нарече, а вие го направихте разбойнишки вертеп. Божествено е сие и все честно е, совещающе празненство, Богомудри, Богоматере, придите руками воспрещим, от нея роча го ся Бога слави. Тогава Царството Небесно те се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженеца. 5 от тях бяха мъдри, а 5-те неразумни. Неразумните, като взеха светилниците си, не взеха със себе си масло, а мъдрите, заедно със светилниците си, взеха и масло в съдовете си. И понеже младоженецът се бавеше, всички задрямаха и заспаха. А посред нощ се чу вик: ето, младоженецът иде, излизайте да го посрещнете.
Тогава всички тия девици станаха и приготвиха светилниците си. А неразумните рекоха на мъдрите: дайте ми от вашето масло, защото светилниците ни гаснат. Мъдрите пък отговориха и казаха: да не би някак да не стигне и нам, и вам, по-добре идете у продавачите и си купете. А когато те отидаха да купят, пристигна младоженецът и готовите влязоха с него на сватбата. И вратата се затвориха. После дохождат другите девици и викат: господине, господине, отвори ни. А той им отговори и рече: истина ви казвам, не ви познавам. И тъй, бъдете будни, защото не знаете ни деня, ни часа, когато ще дойде Син Човечески. Защото той ще постъпи като човек, който тръгвайки за чужбина, повика слугите си и им предаде имота си. И едному даде 5 таланта, други му 2, други му 1, всеки му според силата, и веднага отпътува. Който взе 5-те таланта, отиде, употреби ги в работа и спечели други 5 таланта. Същото и който взе 2 таланта, спечели и други 2. А който взе 1 талант, отиде, да разкопа земята и скри среброто на господаря си. След дълго време дохожда господарят на тия слуги и поисква им сметка. И като пристъпи оня, който бе взел 5-те таланта, донесе други 5 и каза: господарю, ти ми предаде 5 таланта, ето, аз спечелих с тях други 5. Господарят му рече: хубаво, добри и верни рабе, в малко си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Дойде също и оня, който бе взел 2-те таланта, и рече: господарю, ти ми предаде 2 таланта, ето, аз спечелих с тях други 2. Господарят му рече: хубаво, добри и верни рабе, в малко си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Пристъпи и оня, който бе взел 1-я талант, и рече: господарю, аз те знаех, че си жесток човек. Женеш, дето не си сял, и събираш, дето не си пръскал. И като се оплаших, отидох да скрих таланта ти в земята. Ето ти твоето. А господарят му отговори и рече: лукави и лениви рабе, ти знаеш, че жена, дето не съм сял, и събирам, дето не съм пръскал. Затова трябваше парите ми да внесеш на банкерите, а аз, като дойдех, щях да си прибера своето с лихва. Вземете проче от него таланта и го дайте на оногова, който има 10 таланта. Защото всеки му, който има, ще се даде и преумножи, а от оногова, който няма, ще се отнеме и това, що има. А негодния раб хвърлете във външната тъмнина, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Като рече това, извика: който има уши да слуша, нека слуша. Да бъде кръстът ви припасан и светилниците ви запалени. И вие ще приличате на уния човеци, които очакват господаря си, кога ще се върне от сватба, за да му отворят веднага, щом дойде и почука. Блазен уния слуги, чието господар ги намери будни, кога си дойде. Истина ви казвам, той ще се препаше и ще ги тури да седнат, и като пристъпи, ще им служи. А ако дойде на 2-ра стража и на 3-та стража дойде и ги намери тъй, блазен на тия слуги. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. И казваше: царството Божие прилича
като кога човек хвърли семе в земята, и спи, и става нощя и дене, а как пониква и расте семето, той не знае. Защото земята сама по себе си ражда първо злак, после клас, след той пълно зърно в класа. А кога озрее плодът, незабавно изпраща сърп, защото е настанала жета. Влезте през тесните врата, защото широки са вратата и просторен е пътят, който води към погибел, и мнозина са, които минават през тях, защото тесни са вратата и стеснен е пътят, който води в живота, и малцина ги намират. Святата църква е наредила таинството покаяние. То е таинство затова, защото съответният духовник, изповедник, независимо от неговият ранг, изповядва каещият се грешник за неговите прегрешения в съответно помещение, наречено изповедалня, където се приема, че и вярваме, че сам невидимо присъства Исус Христос и приема чистосърдечното покаяние на каещият се грешник. Практически как се извършва това покаяние? Във всеки требник на Светата Православна Църква съществува едно указание. Указание как да се проведе практически таинството на изповедта, която бива слушана с особено внимание от чистосърдечно и пълно изповядване на греховете, а духовникът пък с отеческа кротост, с тактичност го предпазва и подпомага, като му и предразполага, и като му задава съответните въпроси съобразно с него, с званието на каещият се, духовното състояние, в което той се намира, образованието му, общественото му положение, бита му, полът му, възрастта му, и изчаква естествено отговор на зададените му въпроси. В чинът на таинството покаяние, т.е. изповед, ясно и категорично изповядващият свещеник заявява пред каещият се, изповядващият се респективно, че невидимо присъства Исус Христос да не утаи или скрие някой от своите грехове, било поради срам, поради свинливост, поради страх от наказание на светската власт, затова защото приемайки изповедта, свещеникът запазва нейната тайна и тя умира в неговата душа. Естествено, от размерът на изповедта, свещеникът може да не опрости греховете на каещият се грешник и да му наложи епитимия, т.е. духовно запрещение да не приема причастие, духовно наказание, определени духовни упражнения, наречени на църковен език аскези и прочие духовни наказания и запрещения. Но най-често, след като каещият си грешник е изповядал чисто сърдечно със съжаление за сторените от него грехове, свещеникът приема неговата чисто сърдечна изповед и му чете тъй наречената
отпустителна и разрешителна молитва. Отпустителна е, че му се прощават греховете. Тъй както Христос прости на блудницата и каза: иди си и не дей да грешиш повече. А разрешителната молитва, включена в таинството изповед пък, разрешава на изповядалия се и постил вече християнин да пристъпи към приобщаване със светите таинства, със светото таинство Евхаристия, т.е. да отиде и да се причисти, като приеме тялото и кръста Христови под формата на причастие, което е било извършено, която жертва безкръвна е била извършена на Светият престол по време на Светата Евхаристийна жертва, т.е. по времето на Светата литургия. Изповедта е едно от седемте таинства. Изповедта може да се прилага много, много често и особено когато човек върши дела, които не са съгласно вярата и изповедането ни. Особено пък когато трябва да се причистява, трябва обязателно да направи изповед пред отделен свещеник и там да каже истината, каквато е. За да може свещеника, като прецени делата му и мислите му, да му прости, да му разреши да правиме Светото причастие и Бог да бъде с него през всичките дни на живота му. Това е изповед, която правят обикновено по-възрастните, по-опитните свещеници и пред тях, каквито и да са тези християни, които са дошли, трябва да им, имат вяра и да казват истината, за да няма нищо скрито и покрито, за да може свещеника правилно да прецени и да произнесе молитвата, чрез която се прощават всички грехове на даден човек. За да получим прощение на греховете от Бога, трябва истински да се признаем в тях и напълно да ги изповядаме. Защото както болният не може да се излекува, ако не открие болестта си на лекаря, така никой не може да получи прощение, ако предварително не съзнае греха си пред Бога. Защото, по думите на блаженния Августин, съзнанието на греха е начало на спасението. Защото всички ние в беззаконие сме заченати и в грехове ни е родила майка ни. Ние сме плът от плътта, затова, макар някой да бъде и светия, и той има нужда от изповядване на греховете. Както говори Давид: ти сне от мене вината на греха ми, затова всеки праведник ще ти се помоли о време. Зато и нещо, така говори Августин: ако човек скрива, Господ открива. Ако човек таи, Бог явно прави. Ако човек съзнава, Бог прощава. Но истинското покаяние трябва да се състои не само в изповядване на греховете, а и в отказване от тях. Трябва да оставим гнева, завистта, сребролюбието, неправдата и тогава ще получим прощение на греховете. Към туите подбужда сам Бог, когато говори: умийте се,
очистете се и след това дойдете и ще отсъдим. Да бъдат греховете ви като багрено, като сняг ще избеля. Да бъдат червени и като пурпур, като вълна ще избеля. И тъй всичко те подбужда към покаяние. Разгледай християнино и причините, които те подбуждат към него. Първата причина трябва да бъде неизвестността на твоята смърт. Христос е направил за теб неизвестен този час, за да живееш ти винаги в покаяние и всеки час да считаш за последен. Втората причина трябва да бъде вечната радост на небето. Ако ти се не каеш християнин в този живот, не можеш да влезеш във вратата на блаженната вечност. Всякой, който не се е покаял и не се е ломил със сълзи и не си е избелил дрехата с кръвта на агнеца, не ще влезе в Божия дом. Третата причина, която те потиква към покаяние, трябва да бъде страшният съд и вечната мъка. На всички ни предстои да се явим пред съдилището Христово и да дадем отговор за всичко, което сме извършили с тялото. Особено страшно е това място за непокаялите се. Сега Бог зове към покаяние, тогава ще ни позове да отговаряме. Сега говори, покайте се, тогава ще каже, дойдете и ще отсъдим. Сега вика милостиво, дойдете при мен всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Тогава ще каже, идете от мене, проклети в огън вечни. О, обой се християнин от Господа и бързай пред лицето му да се изповядаш. Не отлагай покаянието до старост или до болест, защото не знаеш какво може утре да стане. Amen.